Ти къде живееш и работиш? В града, нали? Независимо от населеното място, вероятно живееш на улица, която почистваш всяка пролет, за да стане по-приятна за живеене. А сега помисли за нас, животните, които сме обитатели на природните паркове. Точно като теб и ние имаме нужда от хубав дом. След разходка сред природните паркове и солидна консумация на круасани, минерална вода, безалкохолни напитки, цигари и дъвки, дори един посредствен детектив би могъл да проследи напълно маршрута на хората. Без GPS, без лупа дори и без шлифер. Защо? Защото вие, хората, без да осъзнавате, оставяте безкрайно видима и грозна следа зад вас. В нашия дом, който ние не можем да почистим. Крачите бодро из парковете с надеждата, че буклукът, който хвърляте наляво и надясно, просто ще се разгради. Без да се замисляте, че времето, което се изисква, за да може природата да се погрижи за едно полиетиленово пликче, е приблизително 365 242 дни. За щастие, за трета поредна година Global Green подкрепи Международната природозащитна организация ВВФ в акцията за почистване и опазване на 11-те уникални български природни парка и разхубавяването на местата за туризъм и почивка в тях. Целта на медийната кампания беше да изгради общество от зелени посланици, които подкрепят и популяризират проекта и да ги ангажира да се включат в почистването на природните паркове. Mindshare не чакаха природата да свърши тяхната работа по почистването и сами си свършиха работата за популяризирането на кампанията. Основните масови канали за комуникация, телевизия, преса, радио, аутдор бяха използвани само за диагностициране на проблема. Те не могат, ти можеш. И за популяризиране на предстоящото почистване. Интернет беше каналът, с който агенцията премина към втория етап в комуникацията – интеракция. Бяха използвани нестандартни флотинг банери, чрез които потребителите трябваше в рамките на 10 секунди да изчистят всички боклуци, разхвърляни по сайта. След разчистването, те можеха да се запознаят с допълнителната информация, както и да се регистрират за доброволно участие в почистването. Благодарим на 1200 доброволци, регистрирани на сайта, и на 3600 доброволци, които се включиха в почистването.